Gajetjes dan? Gajetjes dan! Вольгумовий, пікановий, логовий та шоровий. Віджовий, пиляновий, волькат гладець шолковий. Ідуть пиліста, ліста, медичі листа, ліста. Thank you.
головой бы закивала, да платочку помогала, э? Планински събор Балкан Фолк. 23-то издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-ият български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. 9-ият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието.